аз съм Рима и добре дошли в канала ми. От тук нататък, ако аз съм на екскурзия, вие също сте на екскурзия. Така че, хайде да започваме с записките ни от Барселона. В това видео ще разгледаме какъв транспорт може да използваме в Барселона, колко струва и как да го използваме, за какво да внимаваме в метрото и в автобусите. Airbnb или хотел? Кое е по-доброто и защо? Всичките базари, които обиколих, кухнята, която пробвах, защото естествено не пробвах само испанска кухня, Барселона е пълно с всякакви ресторанти от цял свят. Коя вода става за пиене? Защото аз не мога да пия друга вода, освен Девин. Саграда Фамилия и цялата информация за посещението й. Нещата, без които не трябва да ходите в Барселона. Какво да направите, ако решите да отидете на клуб, за да не чакате на километровите опашки? Или километровите? Не съм сигурна. Ако имате градина, какво да си купите, за да си засадите? За какво ще ви е необходим допълнителен бюджет? Естествено, най-важната информация – къде да се снимаме? Имам толкова много позитивни емоции от тази Барселона, че вчера самолетът ми закъсня с 1 час, при което се прибрах в 2 часа вечерта и до 4:30 си седях на леглото и гледах така. Беше като сън. Нямах идея какво съм преживяла. Беше едно от най-уникалните приключения, които съм имала през живота. Номер 1. Транспорт. Нека да си поговорим за транспорта и какво може да използвате, за да се предвижвате. Може да използвате таксита, ако искате. Имат Bolt. Може да си свалите приложението на Bolt. Може да използвате колелета. Bolt също имат колелета, които можете да си наемете. Това удоволствие беше скъпо. Мисля, че беше нещо от сорта на 1 евро на 15 минути или 2 евро на 15 минути. Не съм 100% сигурна, не съм ползвала колелета. А когато съм турист, имам нужда да си гледам навигацията, така че не исках да ползвам колело. Но ако сте ентусиасти, искате да карате колелета, това е опция за вас. Сега нека да си поговорим за public transport или градския транспорт. Имате метро и автобуси, които ходят до абсолютно всякъде. Google Maps ще ви заведе навсякъде. Цените на билетите са следните. Едно возене струва 2,65 евро, като може да си купите карта за 10 возения, която струва 12,65, ако не се лъжа, 12 евро и нещо. А за месечна карта, картата струва 22 евро. Вариант е да си купите картата, която е за 30 дни, ако ще ходите за повече време. Тя струва 22 евро, но мисля, че имаше някаква хватка там, че трябва да си купите T-Mobile карта. Ако ще ползвате градския транспорт, моля ви, вземете си карта държач, носител или кеш пари, защото можете да плащате само с карта или с кеш пари. Да, имате възможност с Apple Pay на няколко от местата, видях, че има такава възможност. На повечето машини, от които да си купите билет в метрото, има опция за Apple Pay, но тя не работи. Преминаваме към втора точка. Airbnb или хотел. Аз лично бях в хотел. Но ви съветвам вие да си наемете Airbnb. Просто защото храната на базарите е уникална. Има уникална сьомга, такава не сте виждали в Lidl, Fantastico и Kaufland, повярвайте ми. Толкова оранжева, толкова сочна изглежда. Има различни морски дарове. Естествено, ако можете да готвите и ако обичате да готвите, ви доставя удоволствие. Храната навън не е нищо особено. Не е нещо да си кажете в Италия, например. Храната наистина не е нищо особено. Ядох на доста места. Но буквално съжалих, че не сме си взели Airbnb, за да мога аз да я сготвя, защото видях колко е сочна, видях колко е уникална, видях какви неща има по базарите. Аз лично съм голям фен на средиземноморската кухня, диетата ми съдържа главно средиземноморска кухня. Следваща точка, нека да си поговорим за базарите, които аз посетих. Естествено посетих Ла Букерия, която е точно до Ла Рамбла, която е най-популярната улица в Барселона. Пълно е с туристи, фрашкано е. Не може да се разминете. Да, има страхотни плодове, има страхотни неща, има страхотни маслини със сигурност, но от другия базар, който посетих, ме впечатли много повече. Втория базар, който посетих, беше Меркат де Сан Антони, в който хората не говореха английски, добре, че говоря малко испански, та се разбрахме. Там имаше доста по-големи вкусоти, доста по-интересни плодове, доста по-местно, доста по-приятно. Имаше страхотна риба. Рибата, за която ви говорих, беше точно там. Може да си закупите и да си я сготвите съответно. Най-добрия базар. Между другото, базарите в неделя не работят. Само вметка да го имате в предвид. Барселона е пълна с ресторанти от цял свят.
Аз лично си търсих виетнамски ресторант, защото много обичам супа ф или фо, както го казват. Когато бях в Сън и богат, като бях на 18, това беше въпроса, на който сгреших, какво представлява виетнамското ястие ф. И изгорях. История за друг ден. В София имаше един виетнамски ресторант, в който ходех да си ям супа ф. Много си я обичах, много си я харесвах, но за жалост в COVID този ресторант фалира. Ако има виетнамци, които гледат това видео, моля ви, направете такъв ресторант отново. Ще го промотирам всяка седмица, обещавам ви. Безплатно, безплатно. Стига да ми правите супа ф. Бях на виетнамски ресторант, бях на корейски ресторант. Това беше също много интересно. Бях и на малайзийски ресторант. Малайзийски ресторант беше последен от останалите кухни, които пробвах. Естествено, на първо място беше виетнамския, след това беше корейския и на последно място поставям малайзийския ресторант. Храната също беше вкусна, просто аз си поръчах нещо, което беше доста тежко за лятото. Преминаваме към пета точка. Мисля, че това е пета точка. Надявам се. Или шеста точка. Не съм сигурна. Така де, минаваме към пета точка. Вода. Каква вода да си купим да пием? Защото аз лично като пътувам, абсолютно всичката вода за мен е отвратителна. Където и да съм. В Германия, в Италия, в Сирия, в Ливан, в Гърция, където и да е. За мен водата е отвратителна. Аз обичам да пия вода Девин. Синя. И розова. Водата в Испания, която се продава по магазините и не е маркова и не струва 5 евро, е Evian. Нея я има и в Германия, предполагам и на други места я има. Това е най-малко гадната вода. Пак е гадна, но е най-малко гадната вода. Билети за Саграда Фамилия се купуват 2-3 седмици предварително, защото няма да си намерите. Трябва да си ги купите онлайн. Но ако отидете там на място, те си имат, нали, ако пътувате инцидентно и е станало така, че не сте си купили билети, може да отидете и да попитате на будката за туристи. Там може и да имат билети. Това, което беше предложено на мен и моята компания, казаха, имаме билети за неделя. Когато отидохме, ги попитахме в четвъртък. Съответно си купихме билети за неделя. Съветвам ви да си отделите поне 2-3 часа за Саграда Фамилия и да си вземете гид, който да ви разказва, защото историята е много интересна. Абсолютно всичко, което виждате по Саграда Фамилия, всеки един детайл си има история, си има замисъл и аз много съжалявам, че не си взех гид. Също така, едно от най-важните неща, когато отивате да видите Саграда Фамилия, е да си вземете слушалки. Трябва да си вземете слушалки, защото когато влезете вътре, нали, купувате си билет, минавате security check, задължително минавате security check, както на летището, и отивате там и едно момиченце сладко ви казва, свалете си приложението на Саграда Фамилия, за да може, когато влезете във всяка зала, да слушате историята за тази зала. Unfortunately, вашата приятелка не си беше взела слушалките. Свалих си приложението, но не слушах нищо. Просто четох каквото пише. Естествено има музей, там пише, обяснява се за историята на какво ли не. Но много съжалявам, че не си взех слушалки. Затова, когато отивате в Саграда Фамилия, вземете си слушалки. Сядате на ресторант. Сега какво ще пием? Ще пием сангрия. Страхотно, ще пиете сангрия, но не си поръчвайте сангрия в кана. Не си поръчвайте сангрия в кана, защото никога няма да е толкова добра, колкото да си поръчате сангрия в чаша. Аз лично не съм фен на сангрия, аз съм любител на виното. Обичам вино, шампанско, просеко, кава. Кавата представлява общо взето шампанско. Това пиех през цялото време с абсолютно всяко хранене. Много ми харесваше тяхната кава. Беше уникална. Това си поръчвах аз винаги. Моите приятели си поръчваха сангрия. Ако искате сангрия, поръчайте си сангрия. Но не в кана, защото в каната е мега разредена. Поръчайте си чаша. Преминаваме към 9-та точка. Това са неща, без които не трябва да ходите в Барселона. На първо място имаме слънчеви очила. Има супер много пухчета от дърветата. Особено ако имате алергии, е хубаво да си вземете слънчеви очила, защото постоянно ще ви влизат пухчета в очите, когато се разхождате по улиците и може да се алергизирате, ако имате пролетна алергия. Също така трябва да си вземете спрей за нос за пролетната ви алергия и евентуално някакви противоалергични, просто защото пухчетата може да ви тригърнат алергията.
Задължително удобни обувки. Токчета не ви трябват, освен ако не сте в хотел и не искате просто да си направите една снимка с тях. Някакви сандали, окей. Но моля ви, вземете си най-удобните обувки, които притежавате. Аз бях с Air Force, не ме предадоха през абсолютно цялото време. Ако ме следвате, знаете, че кръка ми беше счупен и 3 месеца бях обездвижена, така че 20 000 крачки на ден в последните 4 дни ми дойдоха в повече. Но Air Force-ките естествено не ме предадоха, в момента са за пране. Разхождах се. Ако ви кажа, че в момента има мускулна треска на пръстите и на бедрата и на краката и на абсолютно всичко. Просто беше уникално. Всичко беше толкова красиво. Всяка една улица беше толкова красива, че не можем да ходя, че бяхме на мускулна треска. Нека преминем към най-важния предмет, който трябва да си вземете, и това е ето такава чантичка. Тази чантичка си я слагате на рамото, хващате си я така и си я придържате. И когато сядате на ресторант, когато сядате на заведение, си държите чантичката ето така. Не си оставяте телефона на масата, не си оставяте абсолютно нищо на масата, не си оставяте чантичката зад вас, пред вас, да си я закачите на стола. Не. Чантичката седи ето така. Ходите с нея по улицата ето така и да е закопчана. Между другото, това е много сладка чанта. Беше нещо от сорта на 6-7 лева от Chain. Ако ви интересува кода, ще ви го дам. Но това е чантата, с която не ме ограбиха. Това е най-добрата чанта за Барселона. Много хора се оплакват, откраднаха ми телефона, откраднаха ми парите, бръкнаха ми в чантата. Не слагайте абсолютно нищо по чубовете, служете си документите, телефона и от каквото имате нужда в една мъничка чанта, която можете да захлупите с лакътя си. Номер 10. Ако искате да ходите на клуб, ако искате да ходите на дискотека, моля ви, свържете се с парти промоутър преди да отидете в Барселона, защото опашките са километрични. Опашките са просто... те се навиват на змьорка. Геслиста, който аз намерих, беше в TikTok. Казва се Rumba List. Ще ви оставя линк или на екрана, или отдолу. Но този промоутър ми осигури достъп до клуб Опиум, до който аз така и не стигнах, защото заспах. Гарантира ви безплатен вход и няма да се редите на километричните опашки. Или може би ще се редите, но поне ще имате безплатен вход. Така че говорете с промоутър предварително. И естествено, ако имате градина, какво да си купите, за да си засадите? По улицата Ла Рамбла има супер много хора, които продават расът, цветя и така нататък. Така че там може да намерите миниатюрни пътладжани, може да намерите всякакви видове домати, може да намерите от особените краставици, които аз обожавам. В Сирия не мога да спра да ги ям. Това са типични средиземноморски бели краставици, които са уникални. Може да си вземете люти чушки, може да си вземете каквото искате. Просто, ако имате парники, можете да си засадите тези неща. Съветвам ви да си купите и да го направите. Номер 12. Отделете си допълнителен бюджет за екзотични плодове. Там е пълно, особено по базарите. Може да намерите Dragon Fruit, може да намерите този плод, който не знам как се казва. Това бил любимият плод на Марк Твен. Аз го пробвах, семките не се ядат, не ги дъвчете, не ги яще. Уникален е, много е сладък. Половината от него имах чувство, че ще получа захарен диабет. Но страхотен, просто страхотен. Може да пробвате какво ли не. Също така пробвах от големите кивита, пробвах ягодите. Това беше наистина уникален вкус, който в Kaufland, Lidl и Fantastico го няма. Може да си отделите нещо от сорта на 20, 30, 40 евро за екзотични плодове, които със сигурност ще искате да пробвате, така че това е от непредвидените неща, които обикновено си купуваме, когато сме на екскурзия. Но аз ви казвам, така че вече ще бъде предвидено. И естествено най-важният въпрос – къде да се снимаме? Има няколко улички, места около Саграда Фамилия, както и руфтопове, на които можете да се снимате, но аз лично бях толкова изморена и толкова изтощена, че не се снимах на тези места, не отидох да ги търся, снимах се отпред на 0,5 широк фон и след това просто премахнах хората пред Саграда Фамилия.
Има много улички, много места, в които може да си направите уникални снимки, така че моля ви, не си запазвайте каквито и да е видеа, каквито и да е концепции. Когато отидете в Барселона, навсякъде става за снимки, повярвайте ми. Въпросът е каква концепция вие ще си измислите и дали светлината в този ден е хубава. Бонус, не си взимайте само летни дрехи, защото понякога духа много вятър, все пак сте на морето и става доста студено. Аз много се радвам, че си взех клин и че си взех свичър, защото 2 от дните беше доста студено. В единия ден валеше, другия ден духаше вятър, макар че беше слънчево. И се радвам, че си взех нещо така, че да се облека. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се това видео да ви е било полезно. Запазете го за следващия си трип към Барселона и може да се сабскрайбнете за канала ми за още такива видеа, защото смятам да правя такива информативни видеа за абсолютно всяко пътуване, което си правя. Аз обикновено пътувам 3-4 пъти в годината и много ще се радвам, ако тези видеа ви харесват. Харесват, ударете един палец нагоре и може да ми оставите коментар къде да отида следващия път. Обичам ви! Чао!